Здравейте! Днес искам да обсъдя с вас една тема, която изобщо не се вписва в моя YouTube канал. Знаете, че аз снимам местата, които посещавам, с риск YouTube да изтрие видеото ми, да ме накаже по някакъв начин, да спре да предлага видеята ми, тъй като се отклонявам от това, което снимам като цяло от самото начало. Искам да ви кажа, искам да споделя с вас едно лично мое мнение, което ме тормози от много време. Това е България, влизането ни в еврозоната, еврото и изобщо всичко останало, което дърпа България назад. Според моите виждания. Значи много от вас може да ме оплюват, да коментират, да слагат лоши коментари, каквото искат, могат да си изказват своето собствено мнение, но аз искам да кажа моето мнение. Значи, вече като чуя за еврозоната, за еврото и за всичко останало, което не подкрепям, ми се повдига. Така или иначе, България си е България. Ние сме били 500 години под турско робство. Отделен е въпрос дали в момента сме извън него. Това е друга тема. Съжалявам, че го казвам. Не съжалявам, че го казвам. Това е така, това е моето мнение. Сега остава да приемем еврото. Това е чужда валута. Да, ние сме европейци. Да, ние сме на този континент, но ние трябва да сме идентични, да сме си ние, да сме си българи. Не желая България да приема еврото. Не желая България да става една от стадото, така нареченото, защото виждате ли, всичките приемат еврото, всички това правят и ние трябва да правим същото. Мисля, че трябва да си запазим идентичността. Значи, то даже не става въпрос дори за еврото като цяло, а за това, че искам България да си остане България. Значи, спомням си, когато бях малка, малко време съм живяла в така наречения социализъм, комунизъм или както и да е там нареченото. Нямам поглед, такъв реален поглед върху нещата, но си спомням, че тогава сякаш времената бяха по-спокойни. Много малко съм живяла в това време. Да, имаше недостатъци. Сега в момента има всичко, но няма пари. Тогава аз си спомням, че чаках на опашка за хляб, за нещо, което е най-необходимото за българското домакинство, за хляб, мляко. Въпросът не е в това. Въпросът е, че аз искам България да си остане България. Искам да си запазим българския лев, защото ние сме българи. Приемайки еврото, може да не някои казват, че можем да станем по-богати, другите казват, че можем да станем по-бедни. Каквато и да е причината, дори да не станем по-бедни, дори да не станем по-богати, въпросът не е в това. Въпросът е в това, че аз искам да се запазя идентичността. Искам един ден моите деца, вашите деца да могат да живеят гордо и достойно в нашата държава и да са си уникални, идентични с нашата държава. Не искам да приемаме еврото само защото някой друг е решил, че това е най-доброто за нас. Най-доброто за нас е това, което е в момента. Ако искате, съдете ме. Който иска, може да се отпише от канала ми, а който иска, може да ми критикува по всякакъв начин. Но това е моето мнение. И то не е въпрос само до еврото. Значи, нито правителство. Искам да живея един спокоен живот в България, а не нашите деца да бягат в чужбина, за да живеят спокойно. Тук работим, а нямаме пари. Работим и се чудим откъде да изкараме пари, за да живеем. Това не го разбирам лично аз. И
сигурно говорене свързано, може би повечето от вас няма да разберат какво искам да кажа. Снимам това видео съвсем набързо, защото ще ходя на работа и е много натоварено. Нямам никакво време за клипове, но се опитвам да има възможно най-много видеа. Но това наистина се отличава от останалите и просто искам да кажа моето мнение. Който е с мен, който е на моето мнение, може да сподели, който е на обратното мнение, също може да сподели. Но според мен това е най-доброто, това, което е в момента. Да, цените са високи, но има някакъв шанс това да се подобри. Като сменим правителството или трябва да стане чудо, може би то не е до правителство, то е до чудо. Аз все още вярвам в чудеса, колкото да е странно, но държа да си запазим българския лев. Наистина ми се повръща, когато почна да говорят за еврозоната, за еврото. Значи преди много време, доста време, подкрепях партия, хора, които изобщо не трябваше да ги подкрепям, не е трябвало да го правя това, но хората сме хора, за да правим грешки и важното е да се вземем поука. Виждам, че нещата изобщо не вървят на добре в нашата държава. То от кого зависи? Всъщност зависи от нас. Зависи от нас. Но пък от една страна, дори ние да протестираме, каквото и да правим, очевидно няма да помогне. Сигурна съм, убедена съм, че повечето от българите, много се надявам, т.е. повечето от българите да са на моето мнение. Защото по-възрастните, по-младите изобщо нямам идея какво мислят, как мислят да живеят нататък, но виждам, че в аудиторията ми има доста възрастни зрители, поклон, почитания, над 65 години хора. Това е статистиката за моя канал, за което им благодаря. Явно съм успяла да задържа по някакъв начин вниманието им. Да, не са висок процент, но има. В момента няма как, лаптопа не е пред мен, за да видя точно процентите, които са. Но има зрители, значи моите зрители са от 20 години нагоре до 65, над 65 и за което им благодаря. Благодаря на всички ви. Не знам по-младите, защото аз съм на средна възраст, може да се каже, но по-младите от мен не знам как мислят, как виждат нещата. Наистина не зависи от нас. Ние дори да протестираме каквото и да правим, правителството си е взело някакво решение и ще си го следва. Но исках да споделя с вас моето мнение специално за това, последната новина за еврото, защото наистина аз съм твърдо против. Не знам за вас, може да споделите в коментарите, да искам да чуя вашето мнение какво е по тази тема. Като казах, преди малко казах, че от детството ми си спомням. Да, спомням си, живеехме по-бедничко. Аз съм живяла сравнително малко в това време. Нямаше много неща по магазините, чакала съм на опашка за хляб, за най-необходимите продукти, но хората бяха различни, хората бяха, включително и ние бяхме деца, но по-възрастните бяха някакси по-отворени, по-чисти, по-добродушни. В момента дори възрастни хора има, които са не са добре настроени, всеки се е затворил в себе си. Малко или много е станал егоист. Просто има разлика. Значи аз съм живяла наистина много малко. Аз съм, няма да кажа на колко години, но малко от живота ми е минал в това време, в което се събираха възрастните, особено ваканциите по квартала, по селата. Събираха се, общувахме, бяха чисти, искрени отношения. В момента някой ти се усмихва, а ти копае гроб. Просто това е, нали, не всички, разбира се, има и хора, които са добре настроени към останалите, нямат тая злоба.
но като цяло аз се сблъсквам, много често се сблъсквам с злоба, завист. И точно това е, защото живота е станал страшно труден. Всеки се е затворил, всеки опитва да оцелее по някакъв начин. Но това не е причина да бъдем злобни един към друг. И така, който е на моето мнение, специално за еврото, специално за това да се запазим българския лев, за това да запазим нашата държава, защото аз усещам как нашата държава малко по малко просто умира. Българите бягаме в чужбина, а ние работим за хора, които... В смисъл, защо ние не работим за нашата държава, за нашите деца, за нашия народ, да допринасяме нещо? А всъщност бягаме в чужбина да работим за жълти стотинки. И аз лично, ако трябва да работя в чужбина за жълти стотинки, ще се чувствам като роб. И то всъщност много хора сигурно се чувстват като роби. И така, в смисъл, това исках да кажа. Надявам се YouTube да не спре да предлага видеята ми, защото това се отклонява от моите предишни. Но и вие да не ми блокирате съответно или да не се отпишете, но това е моето мнение. И искам да знам, искам да проверя дали освен мен, някой от вас и някой друг мисли по същия начин като мен. Дали съм сама в това, което мисля, дали само аз искам да запазя това, което е в момента, да запазя миналото, да запазя историята, която се опитват да променят. Съответно, значи искам да вземам страна, но историята си е история и тя не може да се променя това нещо. Това е написано по учебници и по история се учи това и това. Виждам как някои от моите познати, виждам как някои от българите просто се опитват да приначават нещата, да променят историята, да отричат всичко, което е било и е. Всъщност това е история и тя трябва да се помни от нашите деца. Не мисля, че значи, да не говорим за войната, аз като цяло не подкрепям войни. Било то, нито съм от едната страна, нито от другата, войната е лошо нещо. Дори и да подкрепям някого, това си е мой проблем, но като цяло съм против войните. Обичам мирния живот, обичам тишината. Обаче, когато виждам, че има несправедливост към някого, към нещо, много съм чувствителна на тази тема и специално за България, значи не искам България да затъне. Добре, ще приемем еврото. Добре, хубаво, ще приемем еврото. Това означава, че казват, че ще бъде добре за бизнеса, а за обикновения човек дали ще бъде добре? Погледнато реално, ние ще взимаме половината от заплатите, които взимаме сега. Цените може и да са по-ниски, но те просто ще са все едно и също с сега. Дали сега ще даваме пари за 2 лева за хляб или пък 1 лев за хляб, при положение, че цените са това, че заплатата ни е с 50% по-надолу, дали това ще бъде добре за нас? То ще е същото. Само, че аз държа на българския лев и смятам, че е редно той да се задържи. Какво от това, като сме в Европейския съюз? Да, ние сме в Европейския съюз, което всъщност аз и това не подкрепям. Много неща не подкрепям, но специално за еврото съм окончателно твърдо против. И така, ако някой е на моето мнение или пък на противоположно мнение, може да пише отдолу, за да разбера колко от вас мислят като мен или пък съответно не мислят като мен. А пък по броя на абонатите ми ще разбера колко от вас ме подкрепят, защото може и някой да се отпише, вече да не иска да бъде мой абонат след тези приказки, които изприказвах. Но това е избор на всеки по-отделност, това е ваш избор. Вие решавате дали ще ме подкрепите, дали ще останете мой абонат.
Дали ще гледате видеята ми за бъдеще, които няма да са на тази тема съответно, това е ваш избор. Сега искам да ви пожелая спокойна вечер, спокоен ден, според зависи кой кога гледа това видео и ще се видим в следващото. До скоро!